И сега е време за черния. Мини влогче по средата на процеса. Малко в главата вече съм като кошница, ама няма как. Свалих тавана. Ето го там. И сега трябва да сложим черния. Вече всичко ще е черно или лаво. Пренасяме частите една по една. Ставят ми, вече сложих дръжчиците и тези неща, не знам как се казват, отзад това. Съм готова. Извадих късмет да ви покажа на крайния резултат. Лете, преди това беше жълто. Тук даже нямах крушчица, а сега имам крушчица, която е лед. Така не съм се радвала като малко дете отдавна, защото в принцип съм свикнала каквото и да взема и да правя все нещо да ме прецакват, но този път не стана. И тук е черно. И много яко и ми отива на ногтите. И така.